благодаря, че днес тук присъствате на нашата среща. Важно е да се срещаме с все повече хора, за да можем да покажем какви са политиките, които Демократична България ще защитава в следващото народно събрание и политиките, които е защитава от всичките тези години. За мен е много важно, че сме от една коалиция, която има здрави основи и е показала в годините назад и в сегашно време, че ще отстоява своите политики. Здравейте, казвам се Стефан Аврамов, 113-ти на листата. Интересувам се отново от екология и опазване на околната среда. През миналите два парламента работихме активно с задаването на парламентарни въпроси. Надявам се да вкараме един или двама народни представители и този път. И смятам да участваме доста активно в формирането на политиките в областта на околната среда. Моя въпрос 106 в Бистрата, град Красково. 111. Драго Антон от град Красково, 110 в нашата листа. Здравейте, аз съм Драго Антон. Ландшафтен архитект съм. Ме да интересуват определени политики. Десен човек от градската десница съм от 30 години. Съм. И основно ме интересува качеството на живота. Това се постига с политики. Те си почвам от Свиленград. От Свиленград, номер 107 в Кристалци. И на последно място оставих от името, защото тя е от град Харманле. Не сме да я препознаят все повече хора. Аз съм учителката на думата. Хора каже със себе си, преди малко се представих. Имаме се по образование, със тя учителки магистратури. Моята политика е насочена към стопанствените животни. Надявам се, толкова много усилия, които положих в последните години, нещата да бъдат променени. Очаквам в лицето на Катя Панева работата, която направи в рамките на около година, да бъде инициирана в посока справяне с този огромен проблем. Благодаря, приятели, днес за тази среща. Виждате, че ние от Демократична България наистина ще работим за това хората да са по-добре, за това да има здрава политика, добра качествена здравна политика, добри здравни услуги и социални, за това да се развива икономиката, да се подкрепя малък и среден бизнес. Демократична България, подкрепете ни с номер 30. Мене ти по-малко към без. С пари. Добре, всеки ги е да съм от